ще има другата седмица консултативен съвет по национална сигурност. Ние там ще заявиме това намерение. При липса на такава готовност, няма смисъл да се взема мандат. Ще го заявиме публично. Ако трябва, ще направим и консултации с другите политически сили, говоряки за стабилността. Ако има съгласие и готовност за едно експертно правителство, ние бихме взели мандата. Вариант две. Само да довършим. Да. Понеже сме последователни, ние ви го предложихме от трибуната на Народното събрание, нищо ново няма да ви изненадаме, но ние сме съгласни и да остане това правителство без този министър-председател със съответните персонални промени. Тогава няма да има нужда от никакви такива резки движения, от служебни правителства, експертни, защото, повтарям, трети път го казвам, има необходимото мнозинство в този парламент, той въобще не е изчерпан и голяма част от тези министри си вършат добре работа.